Мите! Да завършим! Добре, Браво! Мите, браво! Коце, това е много добре. Коце, Мите оставя на Коцето, отидите там. Коце, изчакай! Методи във вратата! Методи във вратата! Дани във вратата! Степчо, във вратата! Браво, Дани! Много добре! Мите, забрави ли? Какво трябва да направим? Забравира ли? Ама ти си много близко там вече, трябва да добре, играй. Ето, ще там си ниме, браво! Самия Коце смел, браво! Аре, Коце, много си далече! Аре, ми ти помогни му сега! Браво, Коце! Дай сега си я вземеш! Браво, Коце! Айде, Мите, не стой там вече! Дай му ти решение! Смело, Мите, дай смело, Мите! Браво! Добре, пак! То ни взеш по-напред! Ето, Браво, Митко! ето. Пак! Метка, гледай до тебе. Стой! Стопчо, стой! Браво! Дай да се раздвижим вътре сега. Браво, Коце, Добре. Дани, ориентирай се, човек! Дани, отиди по-напред! Там, Мите! Браво! Атакувай там! Там, Семен! Браво! Добре, пак! Браво, Коце! Добре, завършвай! Браво, Стефчо! Браво, Коце, браво, Стефчо! Мите, айде, Мите! Пък! Браво! Мите, спокойно! Добре, пак Коце, движение! Айде сега време там! Коси, мисли! Добре. Ето го Коце. Добре, може и така. Мите, към топката, Митко! Мите! Една крачка към топката, само я взимаш тая. Супер! Данка, по-напред може! Айде, Стефчо! Коси, ставя на Дани, дай му решение ти! Добре! Коце, търсия! Стефчо, търсия! Изкарай там! Имаш Методи, имаш Митко! Браво! Свитко, бързо! Добре, нищо Добре. Мите! Оставя на Методи, ти я търси! Методи, гледай напред! Стой, Коси тук! Методи, не назад! Айде, Стефчо, и ти може! Добре, Мите, Атакувай там! Стефчо! Дани, гледай, Стефчо имаш! Давай реакция сега назад, ориентирай се! Добре, Методи, стой с него! Коси, там си, добре, Коси, там си, добре! Там Коце! Айде сега, Методи, ти! Метка до край! Методи, леко напред! Коси! Просто леко напред, там си, добре! Изкара там! Дани! Айде, Мите, Смело, Мите! ще я вземете! Имаш Коси! Айде, Коси! Вече не! Браво, Косе! Дай сега се взем! Браво! Смело, Коце там! Дай до край, Коце, докато е сгръб! Браво! Взимаме Методи! Дай ми. Добре. Мите, сега пак се брат, Методи, тръгвай, без да спираш! Нищо, Добре, дай да се взема. Сваля долу! Добре, Коце, пак! Ти, Стефчо! Добре, сваля долу! Дани, тръгни! Може и ти напред!
Към Дани леко, стой там вече. Дани зад него, Дани зад него. Дани зад него. Мите! Коце леко към Дани, там ще вземете. Стефчо, оставя на Дани. Дани напред, Дани! Дани напред! Тръгни ти, Мите! Браво, Коце, Мите, отваряй, отваряй! Коце, гъсто е там! Изкаря, Стефчо, добре! Дай пак там! Изкаря! Коце, гъсто е там! Нищо, нищо, давай, не спирай! Мисли! Не, може напред! Може! Браво, Дани! Стефчо, малко пуснел! Коце! Там вече е гъсто, Митко беше свободен. Коце, търсия! Стефчо, напред! Мите, може и ти леко. Коце, движение там да получите. Атакувай там, Мите, отваряй. Двама сте. Двама сте. Пак ще вземеш. Браво, Митко. Мите, какво? Стой, Коси, тук. Добре е това. Мите, дай по-назад. И леко навътре, и леко навътре. И назад още. Стой. Стой. Ето, ето там. Дай да вземеш. Боби! Боби! Добре. Добре! Дани, отваряй. Дани имаш! Браво. Стефчо, решение. Дани, изкара там вече. Данка, нямаш място там. Дай по-бързо назад. Боби! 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 Дай ми някакво там. Атакувай, атакувай, атакувай. Дани! Дани, като се скрепа, атакувай го! Мите, много си далече, там не мога да получиш. Откъде иде при мамата си? Няма сте вода. Няма ли вода? Леко назад, да се нареждаме! Мите! Готов! Стой! Коце, стойте така! Коце, така добре! Айде! Дай Мите! Добре! Дай му сега пак решение! Коце, изкара от там! Изкара от там! Браво! От другата страна! Бързо! Супер! Коси, отиди ти я фърне! Дани, оставя на Коси, ела ти на неговото място! Дима удар! Браво! Поемай, бързо! Бедони, към топката трябва да отидеш! Не я чакай! Добре! Браво, бе, Коце! Данка! Взимай там! Мисли! Коси, вземия ти! Можеш да вземеш! Давай пак! Потъча!
Коце! Добре! Супер, нищо, Коце! Добра идея! Стефчо! По-назад! Не до него! Главата, Митко, имаш! Браво! Айде, Време, поемай, ще завършваш! завършвай! Не случа само, не спирай! Айде, Методи, по-смело стъпи, Методи! Браво, Филип! Добре, питай, само трябва да насочи. И след това Методи, бързо! Или Коси, айде, Филип! Това е! Тръгвай! Мите, без да спираш! Не такова! Ама защо отиваш към Митко? Пак атакувай! Може! Браво! Атакувай! Браво! Методи! Хубаво тръгваш дриба, ма ти отиваш към Мито, там нямаш място! Мите, не, влезни вътре! Атакувай там! Кава, ела! Браво, Методи! Изкара там вече! Браво, бе, Коси! Стефчо, ела! Стефчо! Ела! Кала, там трябва да помагаш на Дани!
Айде, атакувай там вече! Атакувай там! Айде, айде, Методи, докато е с гръб, докато е с гръб! Добре, пак пите! Токи може вратар! Токи сега е трудна! Дига голата! Методи! Ела, метка! Ай, поемай, към тъчи! Вите, също са добре! Надиграй се! Добре, спокойно! Отваря Методи! Може от другата страна вече, Коци! Изкарал тук вече е гъсто! Ставай! Дани, иди! Почти 18. Калата! Кала, стой пред него да вземеш! Ама Дани, там нямаш място, къде имаш пространство? Коси към него! Браво, Коце! И вече спас! Добре, тръгвай, мите! Браво, Пък! Браво, Митко! Изкара там вече! Супер, Методи, добре! Напред гледай, Дани! Мите, много си далече, Мите! Пак! Аре, Коси, докато е с гръб! Браво! Браво! Кала изкара там вече! Ама Дани, пак отиваш там, нямаш място! Дай му решение, Коси, дай му решение! Имаш и Методи! Айде, Мите! Мите! Браво! Тръгвай напред, тръгвай! Отваряй! Браво, бе, Мите! Добре! Дани! Дани! Ти там нямаш място, веднага от другата страна опитай! Кала! По-навътре влез, по-навътре! Стой!